толкова много новини, професор Вълчев. Не знам откъде дори да започнем. Почнете от средата, то ще си нали, дойде всичко. Точно средата е защо се разпадна коалицията Орешарски. Тя не се е разпаднала, според мен е контролирано беше свалено това правителство от един от коалиционните партньори. А сега ударите срещу реформаторския блок, от кого идват? То няма удари срещу реформаторския блок. Ние в реформаторския блок малко ситуацията е както въобще в българската история. Ние винаги считаме, че имаме някакъв свръх душмани в лицето на великите сили, на тоя, на ония. А всъщност ние самите не умеем помежду си да направим тъй, защото да направим общо действие и нещата в страната да станат по-добри. Това, което аз бих казал е, че необяснимо е защо вече няколко дена след изборите лидерите на партиите в реформаторския блок не успяват да изработят обща позиция. Ние в момента дори не знаем къде са проблемите в една такава обща позиция. Ако трябва да поразсъждаваме заедно, да видим какво се получава. И всичко тръгна от Бойко Борисов. Изобщо това ли е, как да кажа, трънчето? Не, смисъл, някои казват, пък всичко се свежда до Бойко Борисов, но аз не приемам нито едно от двете за особено правило. Това е големия спор. Не за това. Всъщност, за кое е спорът? Спорът е за това, кой ще води бащина дружина. И спора е за това, че всъщност, според мен, най-големият губещ от тези избори не е БСП, това е Иван Костов. Оказа се, че след като господин Костов не е на българската политическа сцена, вече е възможно да има единно дясно. Това, вероятно, на някои хора не им харесва. Но е възможно. И има. И близо 9-10% с тенденция да нараства. Има. Да, трудно е. Да, имаме различия, но не виждам защо да не ги преодолеем. В какво са различията? Ние всички наясно ли сме, че е по-добре за България да има правителство тази зима и то отговорно пред парламента правителство с ясно мнозинство? Има ли разумен човек в страната, който да твърди, че друго е по-правилното? Аз мисля, че няма. Тоест, въпросът Бойко Борисов, министър-председател, е претекст. Ама да стигнем... Претекст за удар върху... Разбира се, да видим в какво толкова са различията. Да, съгласни сме. Съгласни ли сме от тук пък погледнато, че правителство на малцинството с неясна подкрепа е изключително лош вариант за България? Мисля, това не го казва ДСБ, това всеки средно интелигентен човек го разбира. Да, лошо е това за България и затова не може да бъде подкрепено. Наясно ли сме всички, че правителство в този парламент без ГЕРБ не може да бъде съставено? И че ГЕРБ без Бойко Борисов не може това да съществува. Това вече е следващата логическа връзка. Но наясно сме, че без ГЕРБ не може да има правителство. Ако може някой да състави правителство, на нас може да не ни харесва. Ми да бяхме спечелили повече. Извинявам се, да бяхме спечелили повече. Това е положението в момент. Сега големият въпрос, който се поставя е, трябва ли на преговорите условие да бъде кой да бъде министър-председател? Това би могло да бъде, между другото, условие. Съгласен съм, това е възможно да бъде условие. Истината обаче е друга. В рамките на парламентарната демокрация всеки знае, това се преподава и в юридическия факултет, и то още в първите курсове, че в рамките на парламентарната демокрация едно от правилата е, когато най-голямата по численост парламентарна група и се връчва мандат, това да стане 99% от случаите на нейния ръководител. И такава е практиката. За добро в Европа, или за лошо, това е Бойко Борисов. Да. Аз самия едва ли мога да бъда обвинен в някаква прекомерна обич към Борисов. Но така или иначе, ние трябва да се държим като зрели хора. Ако искаме да бъдем зрели хора в реформаторския блок, според мен, ние трябва да кажем така. Има 3, 5, 8, 12 или колкото са там политики, които ние мислим, че правителство трябва да следва. Например, започване на бърза и енергична реформа в здравеопазването. Яснота в пенсионната система, промени в енергетиката. Трето, четвърто, пето, шесто. Ние сме ги казвали много пъти. Нека отново да ги подредим. Борба с престъпността и корупцията. Реформа на съдебната система. Всичко това, което никой не оспорва от тези партньори, които сме се събрали. От тук нататък големия въпрос е, трябва ли персоналният въпрос да се постави като водещ? Може да има две позиции. Аз не казвам, че няма две позиции и не би могло да има две позиции. Но ще кажа следното също. От моя гледна точка, политиката, това не е моя гледна точка, но трябва да си даваме сметка, че това е изкуство на възможното. Ние бихме ли искали
И защо? Аз говоря малко от първо лице, защото множествено число, защото се чувствам близък до реформаторския блок, тъй като макар и да не участвам вече в ръководство нито на блока, нито на движение България на гражданите, но наистина малко ми е болно, защото ние изградихме нещо добро, с много труд, с много усилия, компромиси от различни страни. И би било глупаво заради някакъв персонален въпрос да поставим това Той е много елементарно. Кое е по-важното? По-важното е именно тази политика. Обаче нека да бъдем откровени. Според мен е хубаво да вземаш в телевизорите рано сутрин морална позиция, но не е лошо все пак да имаш малко и разумна позиция, а морална позиция да имаш и в ежедневния живот. Сега, нека да приемем, че няма да е господин Бойко Борисов, ще е господин Цецка Цачева или някой или който и да е друг от ръководство на ГЕРБ. Или дори да не е от ръководство на ГЕРБ. Вие считате ли, че има драматична разлика в това? Вие считате ли, че Бойко Борисов няма да бъде в състояние да насочва това правителство? Защото аз не считам. А всъщност това, тъй като вие единственото друго име, което споменахте, беше на Иван Костов. Дали всъщност идеята не е така? Иван Костов стои там някъде, чрез Радан Кънев управлява, Бойко Борисов стои там и някъде чрез Менда Стоянова управлява. Това е, трябва да се признае зад кулисия пар екселанс. Нали? То не е много... Толкова така ще стане да ви каже халал да ни е това правителство тогава. Нали? Нека да се държиме сериозно. Аз също считам, че България може да има вероятно и по-добър премиер. Но така или иначе, най-голямата политическа сила вероятно ще определи това. Ако те определят да бъде друг премиер, ние бихме приветствали такъв избор. Ако определят господин Борисов за премиер, това според мен е тяхно право. Може да ни хареса, може да не ни хареса. Като не ни харесва, няма да участваме. Но това става чрез разговори. А не няма смисъл в политиката да се държиш като раздразнен пекинес. Значи в политиката човек трябва да се държи отговорно. В комуникация с твоите партньори. Не може ти да съобщаваш на своите партньори какво мислиш чрез социалните мрежи или чрез телевизията. Това ми се вижда изключително некоректно и честно да ви кажа детинска работа. И не отива на 40 годишни мъже. Забелязвахте ли колко много време изхъбихме и енергия? Нали? Това е правилно. Този въпрос трябва да се изчисти. Защото освен това има и нещо друго. Господин Москов сутринта по телевизията казва, ние ще накажем Божидар Лукарски. Кой? Господин Лукарски е казал нещо неправилно и неуместно. В това няма никакво съмнение. Но дайте сега да бъдем честни. Хората бяха по месеци кусор в кампания. Кой от нас не е казал нещо неуместно? Човек, като е публично лице, се казва по нещо неуместно. Ще се извини, ще приключи. Това не е основното в реформаторския блок. Основното в реформаторския блок е на къде ще вървим. И тук има две големи теми, от които според мен често се бяга или поне те не се обсъждат, поне не се обсъждаха, когато аз бях член на изпълнителния съвет на блок. Първата голяма тема е ние колко бързо искаме да станем общ политически субект. Защото когато ставаше въпрос да избираме едно лице за лидер, много бързахме. Сега изведнъж престанахме да бързаме. Персонализирането на всичко в политиката, според мен, е голяма грешка. Това е едно връщане 2 десетилетия назад. И втория голям въпрос, според мен, е ние въобще какво отношение имаме към властта. Това ще бъде политически субект, който имайки примерно 10 важни идеи или 300 важни идеи, няма значение, се опитва да влезе в управлението, за да ги реализира. Или ние вечно ще бъдем хората, които ще стоят на последните банки, все ще са недоволни, ще дюдюкат, но никога няма да участват в управлението. Това е въпрос на избор. Защото са носителите на скрижалите, на истината. Те са носители на истината, на най-важното, на най-хубавото. Те са супер честни и така нататък. Да, това е хубава позиция. Но истината е, че в политиката се правят компромиси. Въпросът не е дали се ще правиш компромиси. Въпросът е колко тежки компромиси ще ги правиш и в името на какво. По това се различават политиците. Правите ли връзка между този удар, тази атака срещу реформаторския блок и 8-партийния парламент, появата на ГМО и корпоративните партии, този шум в системата, който все повече и повече ще нараста? Значи, вижте, тук сме на третия ден след изборите и говорим 15 минути Бойко Борисов или не, и не говорим, само 2 минути имаше за политиките. И утре ще започнат да се генерират всякакви безумни думи и идеи. Според мен това, което сериозно би различило реформаторския отблок от другите политически сили, не е в тези, как да кажа, интригуващи, екзотични идеи, а
именно в едно по-стабилно и според мен по-зряло държание. България се нуждае от тежки реформи. Значи човек трябва наистина да е с определена степен на идиотия, извинявайте за израза, но да не разбере, че България се нуждае спешно от тежки реформи. Ние имаме много тежко влошаване на човешкия фактор. От гледна точка на здравния статус на хората, образователния статус на хората, пълната невъзможност, неспособност да се справим с интеграцията на циганите, с нарастването на възрастта на българското население. На второ място, ние имаме тежък проблем с реда. В България реда не се спазва, той не се зачита. Имам предвид и правния ред, ако щете и каквито и да е правила, ако щете правилата на доброто възпитание, ето в момента, нали, ти съобщаваш на партньорите си, нали, чрез Фейсбук какво си намислил. Вместо да дигнеш телефона и да кажеш, вижте, аз първо, второ, трето, или просто да се съберете и да кажете, ето това са нашите различия, това пък е общото, което ни обединява, и да намерите решение. Ако щете реда в енергетиката, ние сме се вторачили в ЕРП-тата. Някакси много забравяме, че трите марици продават на корено различна цена тока. Защо две от тях продават два пъти над пазара? Огромен, не казвам пак, че да не го споменавам пак кой подписа тези договори. Огромен дневен ред на България. Тогава каква е прогнозата ви? Има проблем вътре в реформаторския блок, който така или иначе е най-нормалният съюзник на победилата партия, ГЕРБ. И тежък дневен ред и в същото време торпилиране. Защото това, което става, е торпилиране. Ами вижте, аз като човек съм оптимист. Първо, аз считам, че ГЕРБ в момента също издават противоречиви сигнали. Днеска ще се коалираме с той, утре ще разговаряме с Ония, сега пък на малцинството, на мнозинството и така нататък. Но това ще бъде просто за да пробват как ще бъде, как да изиграят това. В това отношение, нали, господин Борисов в областта на комуникацията не надмина. Това е, това е факт и всеки, който не го вижда или не го признава, според мен не е честен. Това, което според мен ще се случи, че ГЕРБ ще се откажат, освен ако не бъдат притиснати от желанието си да направят правителство на малцинството с една неясна подкрепа вътре, един тюрлюги вече от депутати, които ги подкрепят, защото това ще се отрази и върху партията, ако щете и така, върху самия... Те ще се откажат от този вариант и ще направят какво? Борисов. Според мен те ще направят това, което и света очаква от нас, и българските граждани според мен очаква, като казвам от нас хората, българите, които са ангажирани по някакъв начин с публичността. И това е да има едно правителство, което е с достатъчно, с ясна парламентарна подкрепа, да има едно ясно споразумение по приоритетите, по програмата на правителството, ако щете по времевите перспективи на това, което трябва да се свърши. И според мен това нещо ще започне. Според мен, колкото и да критикуваме ГЕРБ, аз съм един от хората, които много е критикувал ГЕРБ, но трябва да признаем, че според мен те си взеха поука, поне надявам се да си взели поука от предния мандат. Ако те бяха започнали първите дни още на управлението си реформи, до края на мандата щяха вече да берат плодове. Хората щяха да разберат. Да, в началото вероятно щяха да поскърцат с зъби. Както беше в. Мина много в образованието. В образованието, ако щете. И последното нещо, което искам да кажа. Мисля, че ГЕРБ се взеха поука и от още едно нещо. Всеки, който се опитвал да яхне съдебната система, накрая става неен клиент. Това веднъж завинаги трябва да се разбере. И тези напъни за някакво така наръчно управление и взимане на съдебната система, веднъж завинаги трябва да бъдат изоставени. Много ви благодаря за трите прогнози, професор Даниел Вълчев.